Добър вечер! Бърза проверка да видя в този късен час кой е на линия и кой не. Да видя има ли все още някакви останали хора тук или всички са се изнесли някъде към евакуационната си точка, в която намират своето убежище. Днес искам да поговоря малко на една от актуалните теми, които ме заобикалят цял ден непрекъснато. Слушам от познати, приятели, колеги, че някакси всичко пропада, че бизнесът фалира, че графиците са празни, че служителите не искат да идват на работа, че хората ги няма в София и всичко това, което разказват. И съм сигурен, че някой от вас дълбоко се припознава. И истината е, че в ето такъв момент, в ето такъв период, много си личи кои са бизнесите, които дават стойност на своите клиенти и кои са бизнесите, които могат да оцелеят в такива времена. Защото доста често, днес в разговорите, които инициираха други хора с мен и така нататък, това, което забелязвам като общо нещо, е, че бизнесите са изградени върху това да експлоатират клиентите, върху това да конвертират в края на деня просто една сума. Никой не се интересува да даде тази стойност на клиента и оттам, когато настъпи ето такова положение, в което хората ги няма, хората им стават приоритетни първичните им нужди, затова те да оцелеят, техното семейство да е добре, всички да са добре, да не заразят възрастните си родители, да не заразят децата си и така нататък. Когато приоритетите се изместват и приоритетите не са в това да отидем просто да си купим хляб до магазина или да отидем да си оправим колата за сервиза или пък да отидем на фризьор, да отидем на маникюр и така нататък. Когато приоритетите са различни, много ясно и точно се разграничава тази граница, в която бизнесите са давали стойност на своите клиенти с тонове. И когато са изградили една сметка в тях, сметка на стойността. И много хора ми се смеят, Крис, пак с твоята стойност, пак ще даваш на хората стойност, пак ще им говориш някакви неща, пак ще им пишеш безплатни PDF книжки, пак ще ги образуваш чрез блог, пак ще им снимаш някакви видеа, пак там ще говориш, пак ще ти се смеят хората. И всичко това, което в ето такива трудни моменти. Днес ти говорих с хората, които всъщност са едни от най-големите хейтери, които се смееха, че постоянно давам стойност на хората, гледам как да ги науча на нещо, как просто знанията, които имам. Поздрав и на вас, поздрави за Македония, надявам се, че сте добре, надявам се, че всичко е наред при вас. Как всичко, което знам, което имам, което правим на ежедневна база, аз и екипа, да го дам на хората, да умеят да разполагат съзнанията, които имам аз. Много често хората, които стоят зад бизнесите, си пазат ноу-хауа, пазат си информацията, с която работят и оперират на дневна база. И това, което се случва е, че те са тези експерти, които хората ги търсят, експерти, които са замаскирали първичното си желание, върху което е изграден целият бизнес, а именно просто да направят конверсия в края на деня от конкретен клиент, конкретна поръчка и така нататък. И много, много ясно това си личи по бизнес модела, защото хората, които днес се оплакваха от това, че графика им е празен, че бизнес им ще фалира скоро, че работниците не искат да идват не искат да идват на работа, че
всичките тези неща, които ги вълнуваха днес, когато погледнем цялостния бизнес модел, виждаме, че той е построен на това да минават едни коли, да се прибират едни пари в края на деня или в края на ремонта и така нататък. И без значение какво качество, каква стойност е получил клиента, те са окей с това нещо. И когато дойде такъв момент, в който всички си сменят приоритетите, изведнъж тези хора са хората, които започват да се паникьосват, започват да изпадат в крайности и започват да звънят къде ли не, за да си проверяват това дали другите имат работа, дали другите са добре, какво правят те, какви са техните модели, как оцеляват, какви са кризисните мерки и така нататък. Истината е, че кризисната мерка е с натрупване. Кризисната мерка е с обем. Трябва да създаваме обем от стойност, която даваме на нашите клиенти, за да може, когато има такива кризисни времена и ние се нуждаем да изтеглим от тази сметка, която сме внасяли толкова много, ние да имаме достатъчно обем, който да теглим обратно. Защото когато сме се фокусирали върху момента, в който всъщност непрекъснато теглим. Представете си, че това е една банкова сметка, в която ние и нашия клиент постоянно имаме достъп до нея. Тази банкова сметка, ако трябва да я визуализираме ние като сервис, ние като собственик на бизнес или ние като бизнес изобщо и клиента като клиент, ако трябва да ги визуализираме нещата, представете си, че клиента е банката. Банката, в която ние трябва да внасяме или да теглим. И това, което правим с даването на безплатна стойност и на стойност изобщо към клиента, там където не я очаквал, е, че ние всеки път правим внасяне. Обаче, ако разгледаме модела от другата гледна точка, в която ние постоянно търсиме да конвертираме, да вземем парите на клиента, да вземем колкото може повече от него, без да му дадем, ние непрекъснато теглим от тази сметка. И когато дойдат кризисни времена и когато ни трябва всъщност да изтеглим реално от тази сметка, ние разбираме, че сметката е на червено, че банката е затворена и че няма изобщо какво да получим. Как го разбираме? Когато си отворим графика, когато видиме, че графика вече не се валидира според нашите очаквания. Тоест, ако сме вярвали и сме знаели, че седмица напред, 2 седмици, 3, 5, 10, 15, 20 седмици напред има запълнени автомобили в нашия график или пък часове за фризьори или пък за болекар или пък зависи какъв е вашия бизнес, в кой сектор сте, в кой отрасъл сте и така нататък. Ако вярваме в това нещо и дойде един момент, в който нашите клиенти си сменят приоритетите и разберем, че графика изведнъж е станал празен и хората започват да си отменят часовете един след друг, това значи, че ние сме теглили през цялото време от тях. Теглили сме без да внасяме. И това е огромна обратна връзка за повечето бизнеси в този момент. Днес си говорих и с един много, много, много добър мой приятел и ментор, който всъщност казва, аз изключително много се радвам, че се получава това нещо, защото в момента пазара ще отсее играчите, които всъщност не са достойни за играта. Така че помнете, че трябва да полагате усилия, когато сте добре, за да може след това, когато дойдат времена, в които не сме добре, ние да сме добре на фона на всички други, които
някак си се си казвали, еми, то всъщност модела е такъв, те нещата са такива, те по-добре да експлоатираме клиентите, за какво трябва да си даваме повече зор, защо трябва да им даваме безплатна стойност и така нататък. И много хора днеска ме питаха, даже звънкаха от BTV, за да видяли са метода на работа, нещата, които приложихме в ситуацията. Звънкаха ми от BTV да ме питат всъщност как сме реагирали към нещата. Става ми супер приятно, защото девойката, която звънна, каза, че е проследила как са реагирали сервизите и каза, че може би сме един от най-адекватните подходи, които сме приложили спрямо нашите клиенти. И това се заговорихме с нея, че реално погледнато дори и в това кризисно време, в този кризисен момент, ние пак даваме стойност на нашите клиенти и сме намерили начина още преди да дойде работната седмица, още преди да стъпим в този график, който следваме по принцип в нормалната ситуация. И това си говорихме с нея, че е супер интересно, че е супер интересно как едни хора реагират по един начин към ситуацията и се панират буквално, а други хора гледат как могат да дадат стойност. Помнете, че по време на криза най-добре са бизнесите и хората, които дават стойността, от която имат нужда останалите в социума. Така че винаги гледайте как може да дадете стойност на вашите клиенти. И помнете, че служите на вашите клиенти. Не вашите клиенти са ви длъжни на вас, а вие сте там, за да служите на вашите клиенти. И тук ми е изключително смешно. Тук ми е изключително смешно как супер много хора имаха ограничаващи вярвания, че те са единствени, че са най-велики, че нещата, които правят са космос и хората не могат без тях и така нататък. И не си даваха реалната сметка, че бизнеса може да съществува без продукт или без услуга. Винаги може да измислиме нещо, винаги може някак си да предложим някаква стойност на клиента, но без клиент бизнеса няма как да съществува. И тук много хора, живота им даде много добра обратна връзка, че без клиентите те няма как да съществуват, няма как да оперират, няма как да се им пълни графиците, няма как нещата да се получават така, както са си ги представяли и както са работили на ежедневна база с тези разбирания, с тези вярвания. И това, което предприехме всъщност като даване на стойност и това, което направи впечатление на жената от BTV, е, че ние предложихме сега е момент, в който клиентите и всеки един от нас предпочита да си седи в къщи. В неговия дом, неговата крепост, там където се чувства най-сигурен. С неговите близки хора или пък сам, зависи как се чувства добре. И това, което всеки иска, е някак си всичко, което трябва да свърши по принцип като задачи, и някой да ги свърши вместо него. Някой да се появи, да дойде на вратата и да свърши всички тези задачи и всички тези отговорности, които конкретният човек има към текущия момент. И това, което предложихме ние като решение на ситуацията, е, че прозвънихме всички клиенти, които беше възможно, и отидохме и взехме техните автомобили от конкретен адрес. От адрес, на който им беше удобно, от адрес, който те се чувстват сигурни. От адрес, който удовлетворява тяхната нужда за сигурност.
Същото нещо направихме и с автомобилите, които бяха вече готови при нас. Обадихме се на клиентите, закарахме им автомобилите, спестихме им едно излагане на риск, за да излизат някъде и така нататък. Така че тонове безплатна стойност. Ако може за всеки един от нас някой да направи нещо подобно, най-вероятно ще се чувстваме много по-добре. Отделно взехме мерки за нас, за екипа. Всички отменихме с това нещо, в което клиентите не присъстват в сервиза и така нататък. Взехме мерки да не се струпват супер много хора на едно място, да няма различно текущество на различни потоци хора. Съответно, преустановихме взимането на капарота за бъдещи ремонти и така нататък. Всичко мина по банка. Преустановихме работа с валути, които са минали през различни държави и така нататък. Почти никакво присъствие няма на външни лица в сервиза. Всичко е с работа с маски, контактуване от разстояние с клиентите и така нататък. Отменихме доставки от различни доставчици. Взехме всякакви възможни мерки за това. Първо ние да сме добре. Помнете, че винаги първо вие трябва да сте добре. Първо вие трябва да имате, за да може да дадете на другите, на хората, на които служите, защото непрекъснато виждам хора около себе си, които се опитват да дават на другите, без те да имат за себе си. И това, което се получава, е, че всички тези хора се опитват да дадат тези 5 лева, тези 10 лева, които всъщност нямат. Опитват се да дадат този ресурс, да се грижат за другите хора, без да имат този ресурс вътре в себе си, без да са се погрижили за самите себе си. Затова те да са в безопасност, затова да имат маски на лицата, да имат ръкавици, да са се нахранили, ако искате и така нататък. Така че първо даваме на най-важния човек, именно самите себе си, самите нас, екипа и така нататък. И след това вече се грижим да даваме тонове стойност на хората, на клиентите, на които всъщност служим. И тук, ако си се съпротивляваш, ако си казваш, аз не служа на моите клиенти, аз работя, за да мога да им предоставя тази услуга. Ако си разказваш тази история, най-вероятно имаш огромен проблем с твоята мисия и с нещата всъщност, заради които отиваш на работа, нещата, заради които правиш нещата, които правиш на ежедневна база. И ако е така, ако наистина имаш проблем с това нещо, горещо ти препоръчвам, просто си ревизирай нещата, с които се занимаваш, защото супер много хора от нас някакси сме забравили каква е нашата мисия, някакси сме забравили за какво сме тук, с какво служим на другите, с какво сме полезни и коя е стойността, която даваме на другите хора. И във времена, в които бизнесите, парите и всички тези средства, с които сме свикнали да разполагаме и да се стремим към тях, са нещо, което е доста далечно. Във времена, в които по-скоро пътуваме навътре, отколкото навън, всичко това, към което се стремим, всичко това, към което по принцип сме се ориентирали в построяването на целият бизнес модел, някакси няма значение, някакси избледнява. И когато нямате силна мисия, когато нямате силно защо аз служа на тези клиенти,
какво искам да им дам, каква е стойността, която им давам, тогава нещата изведнъж губят смисъл и тогава нещата се прецакват, тогава нещата се сриват, тогава графика става празен, тогава започваме да звъним телефоните, да питаме как са колегите, имат ли работа, как са нещата при тях, клиентите започнали ли са да отлагат часовете и какво точно се случва. И тогава разбираме, че всъщност, когато е трябвало да действаме, ние сме се пускали по течението. И не забравяйте, приятели, че живота обича хората, които действат, а не хората, които постоянно си казват, някой друг може да го свърши, толкова е важно, някой вече ще го е свършил. Това е важно за теб, за хората, за които работиш, на хората, на които служиш. Така че в моменти като този най-много си проличава кой какво прави. Най-голям reality check се получава на това колко стойност всъщност сме дали. И кога сме се смеели на другите, кога сме смеели на Крис, че там се излага, че прическата му е наресана на криво, че днеска не си избърсал челото, има черно тук, че не си ускубал веждите и веждите са му еди какво си, че не се обръснал и не говори така пред хората. Когато се смеем на Крис, че си губи времето и някак си обяснява безплатни неща, които другите хора изобщо най-вероятно не оценяват, когато сочим отново същия този Крис и му казваме, че е луд да пише всичките тези неща, които всъщност пише и да си губи времето, когато сочим Крис и казваме, че е луд всъщност да дига автомобилния бранш в България, да се занимава да прави всичките тези събития и така нататък, всъщност не си даваме сметка, че ние не правим достатъчно за другите. Всъщност не си даваме сметка, че когато сме стартирали, всички сме били равни на старта. И някакси просто някой от нас правят повече крачки, някои от нас действат повече и когато живота каже всъщност старт и трябва да всички да състезаваме, някои хора се оказват много по-близко до финалната линия и финишират много по-бързо от всички останали, за които състезанието приключва. Така че сега е момента, в който трябва просто да седнеш с баналния добър стар бял лист и да си ревизираш моделите, по които служиш на хората. Да си ревизираш това дали си се подигравал на хора като Крис и си казвал, топа, за какво си губи времето? Топа, защо не фане да се скрие сега, къде е излезнал там лайф, да се излага пред хората, да им говори някакви неща, да наклонява мнението им в определена посока. Винаги, когато си кажеш това нещо, това е обратна връзка към самия теб. И много хора ми казват, вие ще отриете коментарите на хората. И истината е, че тези коментари, те не са насочени към нас. Тия коментари са изцяло насочени към хората, които ги пишат. Това е обратна връзка към самите тях, така че общо взето, винаги когато ви дойде да хейтнете някой, винаги когато си дразните на някой, общо взето, това е обратна връзка към самите вас и това е най-доброто нещо, което можете да извлечете от някоя ситуация. Вижте за какво се дразните на другите и обикновено това са нещата, върху които трябва да работите. Това са нещата, върху които трябва да давате газ, цялата газ и
общо взето това са нещата, които винаги отлагате, това са нещата, за които винаги не ви стиска смелостта, това са най-големите ви мечти, които всъщност някой друг е постигнал или постига в момента и вие искате да сте на негово място. Така че вземете си добрия стар бял лист, разпишете си всички неща, разпишете от 1 до 10, кои са хората, на които служите, каква е стойността от 1 до 10, която им давате, добър лидер ли сте за екипа, който имате, ако сте лидер на екип, добър участник ли сте в екипа, в който участвате, ако сте участник в екип, добър приятел ли сте за вашите приятели, давате ли им стойност, защото освен за клиентите, ние даваме стойност и за нашите приятели, даваме стойност и за нашето семейство, и за хората, които обичаме, за нашите деца, за нашата съпруга, или пък нашия съпруг, защото ни гледат и дами, нищо, че аудиторията е предимно мъжка. Така че вижте на кого служите, вижте кои са най-близките ви хора, вижте кои са най-добрите ви приятели, вижте кои са вашите клиенти, кои са всички тези хора, за които приятели, нека си го кажем честно. Ако няма хора около нас, за които да се будим сутрин, ще се будим няколко дни. Ще ни е добре с нас самите, някакси се чувстваме свободни, ще се чувстваме достатъчни и така нататък. И тук въпросът е до кога? До кога ще издържим да излизаме от вратата, да сме абсолютно сами, да не служим на никого и някакси да нямаме някаква отправна цел в живота. Защото доста често ние си казваме, никой друг не ми трябва, клиентите не ми трябват, приятелите не ми трябват, жена ми не ми трябва, познатите не ми трябват, никой друг не ми трябва, ако съм си сам, ще съм си най-добре. И забравяме, че това са хората, които всъщност осмислят всичко, което правим. Аз лично, тук е момента и безкрайно да ви благодаря на всички вас, всички хора, които дори в момента гледате. Без вас в момента, седяйки тук на този диван, държейки този телефон и правейки този лайв, нямаше да има смисъл, ако ви нямаше вас, ако не бяхте хората зад камерата. Хората, които консумирате непрекъснато, безплатната стойност, която идва при вас, без значение под формата на вебинари ли ще, на безплатни книжки ли ще, на видеа просто, нещо полезно с Крис, на питай Крис, на някакви лайфове, на включвания като това, без значение. Просто нямаше да има абсолютно никакъв смисъл това нещо, ако ви нямаше вас. Привет Кирилличев, привет Симеон. Споделете в коментарите всъщност как ви влияе ситуацията на вас, как се отразяват нещата при вас, от кой тип хора сте, от тези, които се опакват или от хората, които действат и супер много се радват на положението. И споделете в коментарите, споделете всъщност откъде се намирате в момента, откъде ме гледате. Кажете просто едно здравей, радвам се на всеки един от вас, така че някакви хора ме питат, Крис, видяхте нови ви на България и ме беше срам да те заговоря. Затова ти пиша тук в месенджера. Понжерото поздрав за Иван Георгиев, Ванката Георгиев. Видях, че някъде ме гледа. Някой от всички тези многобройни хора, за които всъщност правим нещата, които правим. Ванката каза,
Ив Атанасов, здравей Крис, привет, привет, привет машинка. Таванката Георгиев, това, което каза е, че ме засякам някъде нова вина България, живея близко и доста често се отбивам нова вито и той е предпочел да ми пише, отколкото да дойде да ме заговори. Марсел Илиев, привет, добър вечер. Включвайте се с едно просто здравей, Крис, здравей, за да видим, че сте, за да видя, че сте тук, за да ви усета, за да усета вашите емоции, за да мога да ви поздравя и да видя просто, че има някой друг зад камерата, не че си говоря сам на телефона. Ванката, Асен също казва привет, привет, Асен, радвам се, че сме заедно. Таванката Георгиев казва, че е решил по-добре да ми пише, за да не ме притеснява и така нататък. И това, което се замислих всъщност е, че всичко, което правя, го правя за вас, за хората, които следите, консумирате. Всичко, което правим с екипа, го правим за вас. Без вас истината е, че това нямаше как да съществува. Така че винаги, когато ме засечете, когато ме видите някъде, спрете, заговорете ме. Кажете, аз съм, например, Иван в конкретния случай. Следа твоите неща. Искам да се запознаем. Мислих, че ще ти пиша по чата, защото ме беше безкрайно срамно. Се престраших и сега, нали, тук реших да се запозная с теб. Без значение, спрете ми и кажете просто, аз съм Иван. Кефа се на нещата, които правиш, или пък не ме кефат нещата, които правиш, ти си пълен олигофрен, излага се през всички хора, това, което правиш с екипа ти, не дава абсолютно никаква стойност. Кажете си просто мнението. Защо? Защото пак повтарям, без вас това нямаше как да съществува. Не се стеснявайте, не ми пишете после по чата. Винаги ще обърна внимание на всеки един от на всеки един от вас, на всеки, който иска. Супер много хора помежду другото ме спират, снимат се с мене, правиме си с един пич, с един много готин пич преди може би месец Велизар в един от моловете ме спря и казва така и така, аз ти следа всичките неща, от Варна съм, тук съм с майка ми или какво си, така и така, аз нямам кола, още нямам книжка, обаче дай да се снимаме, дай и тук да мога да се тагна в Инстаграм, да покажа на моите приятели, че съм те видял, ние много се кефиме, мечтаваме си за различни неща. И така момчето разказва, снимахме се за Инстаграм, тагнаме, тагна там всякакви тагове сложи, дори не знаех, че има толкова тагове, които може да се сложат и в такива моменти осъзнаваш колко си остарял и как нещата не се получават. И вече си като бабите с телефоните или като дядовците не разбира социалните мрежи. Но пича ева на Велизарката сложи всевъзможни тагове, смисъл. Не знам откъде ги вадеше, имах чувство, че от задния му джоб така, тагове. И пичи с прическа и не знам си какво и така и нататък, барбършоп, да, салто, Крис Младенов, писател, предприемач, всякакви неща. И аз викам, стига, смисъл, ние си прекарахме времето тук в тагове. И после ми пише с дни наред как се е изкефил за това, че не съм го подминал, че не съм го игнорирал, че
не съм се спрял, че сме се снимали, че си говорили после с приятелите и така нататък. Така че смело, следващия път, когато ме засечете, просто елате и кажете, аз съм еди кой си. Вярвам, че ще намериме с какво да си говориме. Така, да видим малко коментари. Лукан казва: Привет, Лукан. Здравей, Крис. Смело напред. Смело, смело и още как. Само напред е посоката. Така. Кирил казва: Нещата са тегави в общи линии. Но лайф, да. Ако се предам, така ще ни превземе. Ние сме това, което мислим. Нещата, които си мислим, дали си мислим за тази гад, за която говориш, дали си мислим за нещо позитивно, това, което ни се случва и това, което се материализира всъщност, са нашите мисли. Така. Симеон казва: звучи като любовна история. Най-вероятно е било просто една любовна история, която си изживявам още. Така. Петко Краев. Привет, машинка. Симеон, Петко, Лукан, Стоян, Валентин, Горан, Асен и още много, много от хората, които коментират, са хората от затворената група за механици, хората, които идват по събитията, хората, с които правиме лични консултации, менторски пакети, различни формати, хората, които всъщност ползват продуктите, които се намират след безплатното съдържание, хората, които всъщност влизат на дълбочина. Така, Петко Краев казва: Добър вечер, Крис. Привет, Петко, още един път. Сподели повече за икономическите вреди от тази ситуация и другите решения за справане с ситуацията. Всъщност, икономическите вреди до това, до толкова доколкото аз мога да изразявам мнение като човек, който не е икономист, мога да кажа, че са потресаващи. Дори хората не си дават сметка за една държава като България, от която икономиката е изградена изключително и само на малки и средния бизнес. Как се отразява едно затваряне на различни бизнеси? Как се отразява едно затваряне на обекти, които всъщност повечето от тях са под наем? Как се отразява това, че конкретни фирми не работят върху калкулирането на така наречения данък добавена стойност? Как това нещо се отразява на дефицита по принцип, който се формира в момента в държавата? Не, че имаме излишък, който да усвоиме в дефицитни времена. Всъщност повечето хора мислят за себе си. Повечето хора си казват: е, сега си е времето, в което си починеме, си пинеме ракийката, си побъриме с жената, после я пребиеме от бой и така нататък, и така нататък. И всъщност хората не си дават сметка, че не движейки колелото на икономиката, нещата, след като премине еуфорията, ще са буквално спрели. И тук много хора, тук си говорих тези дни с изключително много хора. Истината е, че след огромната паника, след огромната еуфория, след огромните пазари, след огромните мащаби, които придобива това нещо, отново има живот. И повечето хора виждам, че се настройват така да преживеят ситуацията без изобщо да ги интересува реално какво ще стане след това. Те не мислят за след това. Не мислят за момента, в който правителството
както обявява извънредно положение, така ще каже всичко вече е наред. От днес всичко е в нормални мащаби и това, което се изисква от вас е да сте тези добри работни пчелички, които всъщност вече дължат огромни суми пари, защото вие сте взели кредит от бъдещето. Кредит, който вие не сте имали. И 95% може би от хората, които съществуват в тази държава, не могат да преживеят месец или два напред без да ходят на работа. Не могат да си платят сметките, не могат да си платят съществуването, не могат да си платят всички неща, така че да са на нула или малко на печалба. Повечето хора могат да съществуват, но след съществуването, след като премине всичко, те ще са на загуба. Те ще са на червено и общо взето ще са взели кредит от бъдещето. Когато взимаме кредит от бъдещето, когато дойде бъдещето, ние трябва да върнем този кредит. И общо взето, когато всеки един от нас знае, когато трябва да върнем нещо, което дължим, е тегъл. Така че общо взето, мисля, че в момента все още в тези дни хората не си дават реална сметка каква е ситуацията. Бизнесите не си дават реална сметка каква е ситуацията. Самия факт, че големите фирми, които са един много малък процент от пазара и икономиката в страната, почнаха да освобождават своите служители. И мисля, че супер много хора изобщо не си дават някаква сметка какво точно се случва в момента. Но това, което мога да ви посъветвам е не теглете кредит от бъдещето. Истината е, че има продукти по магазините. Истината е, че постоянно всичко се зарежда. Няма Между другото, една история от вчера. Пресна. Топла още да пари. Излизам от вкъщи и отивам. Аз живея близко до булевард България. Който е минавал тук, знае. Има една огромна била на булевард България. И отивам, нали, да си пазарувам. И това, което виждам, трябваха ми някакви неща, буквално древни неща. Аз не се запасявам за бъдещето, за неща. Във времето, когато ще останем без ядене и така нататък. И отивам до билата и гледам някаква километрична опашка, в която хората са през 2 метра един от друг и опашка, която стига до буквално до джамбо, а джамбо е примерно на 400-500 метра от билата. И някаква опашка се вие и викам, тук няма шанс да спра, просто няма как да стане. И буквално обърнах на светофара на булевард България и минах просто другото платно на булеварда. И от другата страна има магазин Мандарин, се казва. Хората, които са в окръга, знаят. И за моя огромна изненада, там бяхме само аз и една жена, която си пазаруваше. Имаше абсолютно всичко вътре. Отделих някакво време, за да си поговоря с касиерката, която каза, че от сутринта беше малко преди обяд. Каза, че от сутринта са минали около 30 на човека, които е обслужила. Няма някаква паника, няма някакъв стрес. Каза, че вчера е бил по-голямото мазало и са минали около 130 човека през магазина. Някакви такива нормални цифри говори. Което
от своя страна тук може да даде обратна връзка колко силно нещо е маркетинга в днешно време и как хората, които дърпат конците, умеят да използват едно перо от маркетинга, което се казва scarcity или недостатъчност, недостиг на конкретни продукти, услуги и така нататък. И когато има такава масова паника, скерситито е нещо, което съвсем лекичко се пуска като теория между хората и хората буквално откачат при... Това е един от базовите страхове на хората, който е страх от недостиг. Това да нямаме нещо, това нещо да е свързано с базовите ни нужди. Нуждата от покрив над главата ни, нуждата от храна на масата за нас и нашето семейство, хората, които обичаме. И когато има това скерсити, този недостиг на неща в нашето съзнание, защото реално в магазините няма такова нещо, и сега тук някой си каже, аз бях в магазина и рафтовете бяха празни. Да, пич, няма доставчик на света, който да реагира толкова бързо, за да заради всички стоки в универсален магазин. Така че ходете в по-малките магазинчета, вижте там каква е атмосферата, вижте там каква е ситуацията. Вижте там, където хората не грабят. Какво се случва? Писа нещата. И тогава си правете заключения, дали всичко е маркетинг или по-скоро всичко е една паника масова, която хората постоянно се ядват. Защото когато минах през Била, усилието да пресечеш булеварда и да отидеш просто от среща е минимално, но от тези всичките хора на опашката никой не беше предприел такива действия. Защо? Защото на хората им харесва да са част от това нещо. Хората се чувстват значими, хората се чувстват различни, хората се чувстват, че нуждата им от това да имат най-базовите неща се задоволява. И те правят абсолютно всичко, за да могат да задоволят тази нужда, този техен страх. Така че нещо, което мога да ви препоръчам, е просто градете си статистиката не на огромните източници, които манипулират данните за тяхна изгода, защото истината, че хората, които дръпат конците, те са едни от хората, които диктуват правилата, хората, които диктуват мислите, ако искате, на другите в текущия момент. Така че замислете се добре какво се случва. Така, Горан казва, моето мнение е, че ситуацията е сложна и трудна, но както... Българи подобни кризи вече сме ги преживявали. Спомням си 95-та, 2010-та година. Винаги ще има кризи. Живота е полярности. Има минус и плюс, черно и бяло, изток и запад, север и юг. Няма как да сме само добре или само зле. Винаги ще има моменти, в които сме добре, които сме на върха, които си се радваме на работа, на семейство, на клиенти, на много пари, на много любов, на много ядене, пиене и така нататък радост. Винаги ще има и моменти, в които ще има недостиг, в които ще има криза, в които нещата няма да се случват както ние искаме. Няма да се случват така, както ние сме ги планували. Така че живота е полярност. И колкото повече се съпротивляваме, толкова повече нещата се случват,
така че да ни дадат урок, че всичко е в полярностите. Така. Валентин Гахов, поздрави! Така, здравей, Крис! Здравейте на всички колеги! Бъдете отговорни и пазете себе си. Икономиката рано или късно ще се възстанови. Естествено, че ще се възстанови. Пазете се вие като хора. Давайте стойност. Давайте това, от което хората, на които служите, се нуждаят. Икономиката скоро ще си дойде на мястото. Има една много хубава книга за парите. Там се описва цялата икономика, там се описва пазара, който се саморегулира. Винаги невидимата ръка на пазара, тя води нещата. И няма вариант, няма шанс, в който пазара да не се възстанови. Просто трябва да се запитаме кои са хората и дали ние сме от тези хора, които всъщност даваме стойност. Пазара обича хората, които дават на социума. И не случайно това са хората, които оцеляват по време на криза, хората, които оцеляват, когато другите не са добре, и хората, които докато другите са в паника, те са как мога да дам повече стойност на хората, на които служа, как да направя живота им по-добър, как в момента в положението, което се намират, аз да подобря нещата за тях, как да се позиционирам в тяхното съзнание като човека, който всъщност не го грижа за тях само като клиент, ами и като човешко същество. Така, Андрей казва, следва: богатите стават много по-богати, а дребните и средните ще бъдат изгонени зад граница да връщат кредитите и да бачкат без пари на Европа. Просто вируса е доста удобно пърде, но това не го прави по-малко опасен за здравето на хората. Асенка, Андрей, горещо ти препоръчвам да си смениш начина на мислене. Защото истината е, че всеки един от нас има избор. Така че следвай твоя избор. Никола казва: добър вечер, добър вечер, Крис. Добър вечер, колеги. Вярвам, че скоро всичко ще отмине. Колкото скоро ще, обаче, зависи само единствено от нас, като народ. Смятам, че е нужно да вземем известни мерки и всичко ще се получи. Само единствено от нас зависи. Напълно съм съгласен с теб, Никола. Всичко е в нашите ръце и ние сме всъщност тези, които пишеме сценария. Ние сме хората, които играят във всяка една роля на филма. Не го забравяйте. Бъдете онзи сценарист, който пише сценария на този бестселър. Бъдете главният актьор, който изиграва най-добре главната роля. Бъдете най-добрия озвучител, бъдете най-добрия режисьор, най-добрия кинематик, ли се казваше, човек, който определяше самите снимки, кадри на филма и така нататък. Бъдете най-добрия в всички роли. Давайте най-доброто, на което сте способен в конкретния момент, защото аз, например, се обръщам се година, например, назад и виждам, че съм си мислил, че дам най-доброто от себе си. Обаче е имало изключително много пропуски, неща, които аз съм разбирал към текущия момент по един начин и съм ги правил по един начин. Сега, от тази гледна точка, разбирам, че това нещо до някъде имало право, до някъде не. Така че вижте в конкретния момент какви са вашите възможности и правете най-доброто, на което сте способни.
не съдете другите, не ги критикувайте, не се превръщайте в онези съдници, които наблюдавам около себе си супер много хора, които съдят непрекъснато другите, които казват, той можеше да направи това по-добре, или пък той ще постъпи така, той ще направи нещата така, той еди какво си, тя еди какво си. Не бъдете тези съдници. Приемайте своите действия и действията на другите с любов и ще видите как много по-лесно ще ви се случват нещата. Ще видите как не се притеснявате за глупости, като това дали ще има в магазина какво да се яде или пък дали се затворят границите. Ще има ли ембарго на стоките в България? Днеска имаше такъв пост някъде. Затварят се границите и няма да има абсолютно никакви доставки на нищо. Истината е, че няма как да няма доставки на нищо. Истината е, че няма как да свърши храната по магазините. Истината е, че не идва края на света. Така че просто обичайте себе си, обичайте другите и нещата много скоро ще се нормализират. Така Димитър казва. Топа, благодаря ти, Крис, за стойността, която даваш. Аз наистина за пореден път се убедих, че средата е основополагаща в живота. Неимоверно вярно ми так. Ние сме средното на пете човека, с които прекарваме времето си. И ако пете човека, с които прекарвате времето ви, са онези паники, които се панират непрекъснато и сега свършва света, сега всички бизнеси фалират, сега всички графици са празни вече и така нататък. Еми вие ще човек, който се панира, човек, който рано или късно графика му ще стане празен, защото той постоянно мисли това, той постоянно казва, говори това, материализира в света това и те нещата рано или късно се случват. Това, което повикаме, това се обажда от другата страна. Не случайно е добрата стара поговорка. Каквото повикало, това се обадило. И когато пък се оградите с обратната противоположност, хората, които казват, еми, те нещата всъщност не са толкова лоши. Няма как да свърши храната в магазините. Скоро всичко ще се нормализира, няма как да се изпразни графиката. Дай да видим какво мога да направим. Дай да видим кои са полезните ходове в тази ситуация. Дай да видим как може да реагираме. И когато се заобиколиме с такива хора, еми, нещата са коренно различни. Така. Митака казва, ще се видим на следващия workshop и ще се радвам да си поговорим повече наистина с човек, който дава супер много стойност. Митак, всеки един от нас може да бъде човек, който дава супер много стойност. Аз просто съм човека, който си отговорил на въпроса защо служа на тези хора. И съм си отговорил и на още един много важен въпрос. Как мога да им служа на тези хора? И постоянно, всекидневно си задавам този въпрос, особено в времето, в което се намираме в момента. Винаги си задавайте тези два въпроса. Защо служа на хората, на които служа? И как мога да им служа по-добре? Как мога да им служа така, че да им дам тонове стойност? Как мога да съм там, когато дори не искат да съм там? Толкова стойност мога да им дам, че да им втръсна от мене, че не да искат изобщо да си комуникират с мене, когато видят, че аз им звъна или съм лайф, или пък им пиша, да си викат, то пак ли той, пак ли нещо ще ми говори, пак ли ще ме научи на нещо, пак ли тук да видя как да си поддържам белсмицата, например, или пък пак ли ще ми дава полезни тактики как да
ремонтирам DSG-тата на моите клиенти или пък пак ли ще иска да ми даде толкова много стойност, че да ми вземе автомобила от адреса и аз да не излизам навънка, да не се излагам на опасност и така нататък. Пак ли ще е то човек, който буквално ми се повръща от него, обаче в следващия момент, когато се сетя за него, когато се сетя, че имам такъв човек в контакт листата си в телефона, да ми става някак хубаво и да знам, че това е едно нещо, което живота ми е подарил, живота не ме е прецакал и това е един човек, който ще даде супер много стойност, без значение в края на пътя дали ще калкулира нещо в касата си или просто го прави, защото ние преди всичко сме хора. И когато сте истински с хората, на които служите, когато има не просто думи, а действия, когато има тонове стойност и когато има изключително много обем, хората не сме глупави. Хората усещаме. И усещаме много повече на подсъзнателно ниво. Там, където не са нашите мисли, които непрекъснато се въртат, този кафе, този кафе, този, що е лайф сега в момента, защо ни говори тия глупости и така нататък. Ами на подсъзнателно ниво. Там, където много добре знаем какво точно се случва и никой, ама никой, не може да ни заблуди, излъже, манипулира и вкара в някакви модели, които той иска. Ние винаги на подсъзнателно ниво знаем какво се случва в играта. Бъдете добре, пазете се, играйте вашата игра. Вижте, без значение дали хората ще ви сочат с пръст и кажат то, що си излага в момента, що не си оправил косата, що не си е обръснал брадата и така нататък. Бъдете в вашата игра. Вижте какво на вас ви харесва. Вижте кои са нещата, които ви доставят удоволствие. Вижте как, когато вие имате, може да дадете супер много на хората, на които служите. Измислете нови начини, по които да давате стойност. И много скоро всичко се нормализира. Много скоро абсолютно всичко ще си влезе в нормалните форми, в които го познавате. И не забравяйте да внасяте в банковата сметка на вашите клиенти и не пари, а стойност. Обем, обем, обем. Обем, който когато ви потрябва да дръпнете, когато се случи нещо, без значение дали е кризисен момент като този или просто ситуация, в която не сте се разбрали с клиента и се поражда някакво недоверие, а клиента да може да има депозит в тази банкова сметка, който да дръпне от него и да решите ситуацията. Така че създавайте обем, бъдете хората, които са за пример, а не за предупреждение, като доста хора покрай мен. Обичам ви, пазете се и до нови срещи!